Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Петко с диамантената глава и днеска ще играем Мопарена. Базикам се за главата. Имам диамантче, Мопарена. Сега да влизаме. Пиши Маджоин. Готово. Чеймист. Не. Танк. Не. Найт. Не. Ами, такова е не. Где да знам? Да, това ще. И так. Аре, почваме. Почваме. Окей. Зомби. Аре, бе, изрут. Я. Пум. Не, бе, не мога да слагам ченче. За колко избрах той, бе? Дай, нигде не гърмиш, ма. Давай. Докато мрът... май па. Нищо. Не, мале, че си от, бе. Оле. Гърмичи, бе, гърмичи. Оле. Гърми. Бум. Нека. Плиз! Како е той, бе? Окей, мисля това да бъде... Не, още една игра. Маджоин. Колко? Танк. Не. Файнд. Грозник. Трузник. Олей! Малей. Умри, бе. Няма да ме оцелиш, как ме целят тия, бе? Няма да ме оцелиш. Окей. Майко. Окей. Това. Не. Майко. Не. Малей! Пигмен! Майкачи! Не! Кучен трябва убим! Майкачи! Малей! Не бе! Стига, бе! Че ужаса! Добре, хора, това ще бъде Аре, бъба от мене, диамантената глава.